Здравейте, казвам се Димитър Пеев и от близо 2 години си варя комбуча вкъщи. Черпил съм много мои приятели, много харесват питието, но като им разказвам как го правят, на някой им звучи твърде сложно и затова реших да направя тази демонстрация, да я заснема и да разберете, че няма нищо сложно, нищо трудно в това човек сам да си направи комбуча вкъщи, така както хората са я правили хиляди години и в домашни условия с, както се казва, почти подръчни материали. За целта ни трябва вода, захар, чай, за да направим една най-обикновена чайна смес. Ето тук съм кипнал необходимото количество вода, което после ще ви покажа колко е спрямо съда, в който ще работиме. И така, какво ни е нужно, за да направим комбуча вкъщи? Трябва ни, разбира се, самата култура. Култура, това е всъщност гъбата, за която става дума. Както виждате, това е една желеподобна така, гъба, която всъщност представлява една сложна система, колония от полезни бактерии и дрожди. Трябва ни и стартерна течност, т.е. от предишната закваска не трябва също някакво количество, което да се добави. Ще ви кажа после отношенията. Трябва ни бяла рафинирана захар, може да се използва, разбира се, и кафява, но по принцип коментарите и така и моят личен опит е, че най-добре става с бяла. Тогава най-добре се подхранва самата гъба. Аз лично използвам зелен чай от този вид, използвал съм и от пакетчета. Класическата рецепта е с зелен чай, захар, използва се и черен чай. Можете да експериментирате в най-различни варианти. Лично аз бера си дори и билки. Ето тук може да видите, имаме липа, имаме коприва, имаме шипка, маточина и така нататък. И по някой път правим интересни комбинации, които вкусово и съответно с ефекта, който имат за организма, се различават. Така, другото, което ни трябва, разбира се, съда. Това в случай е един 3-литров буркан, в който последствие ще направим ще отлежава самата гъба. Много важен момент е гъбата, или по принцип в целия процес, не трябва да има допир до метални предмети. Ето за това задължително трябва да използвате цетка, пластмасова, а не метална, когато в последствие се прецежда и самия чай. И така, това е една мерителна кана, която да си размерявате съответно захарта и литрите, които да сложите да се варят. Как се прави комбуча? Класическата рецепта е на 1 литър вода се слага 2 грама чай, в случая зелен, и 100 грама захар. Прави се най-обикновена запарка, така както се прави всеки един чай, след което се оставя да изстине и след което се налива в съда за отлежаване. Ето е кипналата вода, в която ще сложим и съответно чая. Ако буркана ви е 3 литров, имайте в предвид, че той е 3 до върха. Вие трябва да го напълните някъде до тук, за да може след като го напълните с чая, да добавите 10% от стартерната течност. Стартерната течност е тази, която, както казахме, е готова комбуча, останала от предишното ви варене. Ако нямате такава готова комбуча, може да използвате и оцет, но тогава не трябва да е 10%, трябва да бъде по-малко като количество. Слагаме чая. Чая, една лъжичка чайна е около 2 грама. Ние имаме 2 литра и половина. Значи трябва да сложим нещо такова като количество. Имайте предвид, че дозата е ориентировачна и всеки си прави сам за себе си колкото му е вкусно и както дойде. В случая това е зелен чай. Един от най-добрите, които може да се намери. Наистина има разлика в това дали използвате чай от пакетчета или използвате чай в този вид и такива
сортове. Така, след което отмерваме в каната, това ще го премеся да не ни прече, отмерваме в каната 250 грама, защото казахме, че 100 грама на литър, имаме 2 литра и половина, значи 250 грама отмерваме захар. Количеството на захарта също е твърде така индивидуално. Горе-долу така се получава. Твърде индивидуално. Може да слагате и повече, може да слагате и по-малко. Като започнете да си я правите, вие ще си я направите на вкус. Както ви харесва. Слагаме вътре и захарта. И сега ще бъркаме, да може това нещо да се стане като едно чайче. Относно това колко време да седи самите чайни листа или пък тези пликчета, нали, ако използвате, правил съм го и с много малък престой, от порядъка на 10 на минути, но като че ли най-добре ми се получава, най-ароматен, най-силен, най-така с добри ползи. Защото когато говорим за комбуча, имайте преди, че това е една напитка, естествено газирана, ферментирала, която не е просто приятно питие за утоляване на жаждата, една наистина здравословна напитка с многобройни ползи за здравето. Това е една напитка, която съдържа в себе си голям брой важни, съществени за организма киселини. Почти цялата гама на Б-комплекс, на Б-витамините, пробиотици, което всъщност се прави така уникална и нещо, което сами ще се убедите, как от един най-обикновен чай една гъба може да направи такова нещо с такава напитка да възпроизведе. Така, това, което ще направим сега, е след като се разтвори захарта, да оставиме тенджерата да може да изстине до температура под 30 градуса. Температура под 30 градуса, това се усеща и на пипане, така че съвсем спокойно можете да усетите една хладка и хладък чай, когато го усетите. Той е готов за да се смеси в самия съд, заедно с гъбата и заедно с стартерната течност. Над 30 градуса има опасност да повредите гъбата. Под 20 градуса, ако е, тогава пък има опасност гъбата да не може да се развива. Защото, както казахме, тя е една сложна комбинация от бактерии и дрожди. А за да се развиват бактериите и дрождите е нужна съответната температура, която е над 20 градуса. Между 20 и 30 градуса така са оптималните. Ето защо и през зимата и през лятото комбуча се получава по различен начин, като вкус, получава се с различно отлежаване, защото след като е сложим в буркана, тогава ще ви покажа през следващата ни среща как всъщност всеки един ден комбуча се изменя на вкус и в кой точно определен момент тя трябва да се бутилира, за да имате едно приятно и много полезно питие вкъщи. Комбуча може да се пие от хора от всякаква възраст. Сина ми, който е на 8, ще направи сега. Всъщност се пие от 2 години, т.е. от 6 годишен, откакто той варя. Между другото, децата са и много големи фенове, защото тя е естествено газирана. И понеже ние не му позволяваме да пие каквито да са газирани напитки, той много и се радва, нали, на тая възможност да пие газирана напитка, естествено газирана. Това е за сега. Значи ще се видим след като изстине, след няколко часа, след като изстине самия чай, за да ви покажа как в този буркан ще смесиме чая с гъбата и с стартерната течност. Пак всъщност това е комбуча. Това е за сега. До скоро!